Здравей, България! Само за седмица, само в Пловдив, само на пешеходна пътека, два смъртни случая. В едната ситуация 13-годишно момиче загина, след като пресичаше с майка си на пешеходна пътека. На пешеходна пътека загина и 84-годишен възрастен мъж, който беше пометен от един булевард, където и вчера в прякото включване видяхме как никой не спира на пешеходна пътека. С предимство са колите, пешеходците чакат колите и евентуално притичват. Липса на всякакво уважение към пространството, към живота, към тялото на другите участници в движението. В същия момент видяхме и протести на родители в последно време, които се активизираха, майки, родители на деца, които са загинали в катастрофи. Част от тях обвиниха и депутати в бездушие, в липса на реакция, даже, че са ги карали при една среща в Народното събрание да си махнат и да си скрият тениските, на които бяха отпечатали лицата на убитите си деца. Ние сме поканили Настимир Ананиев от Продължаваме промяната Демократична България, за да отговори, между другото, и на това, което ще чуете, че беше споделено в предаването на Фокус при Лора Крумова, и за да кажем ясно какви промени законодателни се подготвят. От последния половин час на предаването виждам, че закони има писани за какво ли не, но големия проблем е, че каквото и да си приемате в Народното събрание, то ако не се прилага, си стои просто прието от Народното събрание и до там. Добро утро! Добро утро! Да чуем отказа от предаването на Фокус и после ще влезем по ред по всички теми, които изброих. Имахме и един депутат, който ни си смя, когато чу исканията ни. И в правната комисия... От коя политическа партия? Ами мисля, че не е удобно да кажа или да я кажа. Напротив, много на ГЕРБ. Ни се изсмяха, а Настимир Ананиев... Как така ви се изсмя? Защо? Че няма как да се случи това, което ние искаме. А вие какво му казахте, когато... Нищо, не останахме озадачени. Бяхме, мисля, че 6 или 7 родителя вътре. Настимир Ананиев споменахте също. Да, при него, при последната правна комисия, на която отидахме, и пак, така казахме, че много държиме отказа от алкохол и наркотици. Когато, имаме алкохол, наркотици и в пъти над разрешената скорост, искаме това да се криминализира. И той се изсмя и ни каза, че това няма как да се случи. Това са думи на Настимир Ананиев, които ни го каза право в лицето. Се моля ви да отговорите тук, понеже изцяло конкретно за вас този пасаж. Всъщност аз се чух вчера с госпожата. Да. Аз я бях поканил на моята кръгла маса, бяхме организирали за новите водачи в Народното събрание. И се обадих, тъй като това, което тя каза, всъщност е невярно. Тя ми каза, че всъщност се объркала. Става дума за депутат от ГЕРБ, на който не му знае името. И всъщност не знам кой е господина, който се е смял. Въпросът е, че ние утре с нея имаме среща заедно с Стою от правна комисия, защото искаме да видим това, което те предлагат, по какъв начин може правно да се изчисти. Добре, изчистваме недоразумение. Тук чули сте се с жената. Тя, да. Друг е реагирал по неприятния начин, за който тя разказва. Друг е реагирал. Въпросът е, че се спомена моето име, което и аз чух и реагирах така малко странно, защото просто не сме комуникирали по тази тема. Най-малко знаете моята кауза за път на безопасност. Няма как да реагирам по начина, който е описан. Добре, това го изчистихме. Но една майка, която е почернена и която е емоционална, все пак може да се обърка. Добре, важно беше да го изчистим това. Сега кажете какви ще са промените в това студио през годините. Само говорим за промени. И накрая ситуацията не се променя. Вчера на един от протестите чух една майка да разказва за техния си убиец. Всяко семейство си има убиец, между другото. С 64 нарушения, извинявайте, на пътя. След убийството на сина и този същия шофьор прави още 26 нарушения. И преди 2 месеца с 300 мъки успяхме да му отнемем книжката, казва Ива Монева. Тя е една от многото. Това как е възможно? Очевидно е възможно. Аз тук ще отваря една скоба, защото когато говорим за път на безопасност и това, което правя последните 7-8 години, аз се сблъскам с много корупционни модели. И всъщност в България корупцията убива.
Защото спомняте си случая с Георги Семерджиев, в който помете двете жени в центъра на София. Протектиран, отглеждан от полицаи. Точно така, но той и, той рецидивист с множество, да. С множество ПТП-та и различни други престъпления. Въпросът е, че трябва да спрем корупцията, но трябва да има и законодателство и правила. Ето ще ви кажа, госпожата, за която говорихме малко по-рано, тя се казва Петя Иванова, тя, например, това, което настоява, е когато те спрат за проверка и ти откажеш да бъдеш проверен, имаше наскоро с една известна певица такъв случай. За алкохол и за наркотици? Точно така. Или за алкохол, кръвна проба? Или какво? Да бъдеш тестван за алкохол и за наркотици. В момента, ако откажеш, ти получаваш, взима ти книжката за 2 години и те губят 1000-2000 лева и това е. Всъщност, идеята е да няма такава опция и ако някой откаже, да влезе в хипотезата най-тежката, която е в наказателния кодекс. Знаете, че ако имате алкохол над 1,2, има опция да лежиш в затвора. Всъщност, да влезе в наказателния кодекс този отказ. Тя това иска и между другото за това ще бъде в сряда нашата среща с председателя на правна комисия, за да видим по какъв начин може да изчистим едни такива текстове, които да влезат в законодателството. Вие ще поискате ли това? Да. Ако някой откаже проба за алкохол или наркотици, защо? Да влиза в затвора. Господин Николаев, защо някой би отказал да бъде проверен? Ако вие шофирате и нямате проблем и кажете, аз не съм употребил алкохол и наркотици, докажете го. Няма за кръвна проблем, проба не говорим обаче, защото имаше случаи, при които хора, които взимат определен тип лекарства и излиза от някои от бързите тестове, че са употребили наркотици, се оказва, че са пили някакво хапче за глава. Аз съм съгласен. За кръвна проба ли говорите? Да, за кръвна проба. Аз съм чувал такива случаи и със сигурност тестовете, които се ползват, може да дадат някакви отклонения. Аз имах среща с министър Стоянов по тази тема и те казаха, че в момента проверяват и виждат, искат да проверят какви са европейските практики и какви тестове се използват в Европа, за да можем да използваме такива, които са най-акуратни. Ето, в Холандия, знаем, че там, например, е легализирано използването на леки наркотици и със сигурност имат тестове, които са много по-акуратни, които могат да се ползват. Но друга част... Добре, значи, предлагате да се лежи в затвора при хипотезата, при която да влезе в наказателния кодекс. Да влезе в наказателния кодекс. Все едно си пиян с над 1,2 промила. Защо някой би отказал? Ако откажеш кръвна проба за алкохол. Нали така правилно? Следваща промяна. Да бъдем конкретни. И въпросът е дали това ще се прилага обаче. Или ще седи написано и като архив от нашия разговор в студиото. Въпросът е да има правила, които трябва да се спазват. Разбира се, някой трябва да има този контрол. И тук е проблема, за който ви говорих и който е свързан и с корупционни практики, но е въпрос на воля на изпълнителната власт да може да го наложи. Едни от другите предложения, които вкарахме, те минаха през комисия. За съжаление, част от тях не бяха подкрепени, но аз мисля, че те са важни. Когато направихме кръглата маса за новите водачи, ние искахме да чуем институциите и гражданския сектор всъщност какво биха предложили за новите водачи. Имаше много предложения, но ние избрахме 4, които всъщност са подкрепени и с статистика. Кажете най-важното. Ще ви дам пример. Едно от тях е, например, за мощните коли. Предлагаме първата година да нямаш право да караш мощна кола. Всъщност 90 кВт или 120 конски сили да бъде ограничението, когато вземеш книжка за първите 12 месеца. Другото нещо е да караш с по-малко точки. Всъщност, ако направиш много нарушения и ти по-бързо да ти свършат точките, пак за първата година това е предложението. Но фанахме една статистика. 13% от всички ПТП-та се правят от нови водачи. 13%. Но в диапазона 10 вечерта и 6 сутринта скача на 25% този процент. За 21 година имаме 35 жертви в този диапазон между 10 и 6 сутринта. От колко общо? Какъв дял е това от общата смъртност? Горе-долу имаме около 500.
между 480, мисля, че за 21-а и 500 жертви за 22-а, където за 22-а имаме 42-ма в този диапазон. Един от големите проблеми е, че много от автошколите всъщност не обучават нощем. Те трябва да обучават, но не обучават. Представете си, вие взимате книжка, излизате с група приятели и обикновено тогава стават тежките катастрофи. Те забраните ли на, и на кои водачи да шофират между 22 и колко? И 6 часа? И 6 сутринта. Имаме предложение за новите водачи. Това да важи за 12 месеца. Така. Но в момента обсъждаме между четенията, ако това мине в зала, дали да не сложим опцията за предружител. Ако всъщност има предружител... да можеш, но ако има предружител, който е с някакъв стаж, да кажем 10 години, да може да има тази опция. В момента предложението е без предложител, но между четенията обмисляме... Стар шофьор от години наред. Да, да, човек, който е с опит, макар че винаги всеки има пример, казва, ми, тя майка ми има книжка от 40 години, но никога не е карала. Има такива случаи. Но въпросът е да... Разбирате ли, че всеки спасен живот е една победа за нас. Не може тези почернени майки всъщност да очакват правосъдие. Ето случая на Сливница сега с двамата млади хора, пометени от трети млад човек, който е с книжка на 2-3 имам предвид на 2-3 месеца, мисля, да, че му е книжката. Ако имаме тази хипотеза между 10 и 6, това нямаше да се случи. Сега, аз не знам дали вие сте виждали ферарите с 30 и с 50 км в час. Аз съм виждал, но не в България. Шофира точно с тази скорост. И си мисля, че проблема не е в мощността. Може би разликата не е толкова и в водача, а в факта, че всяко едно нарушение се наказва всеки път. Представете си, че ви обучават ви на Opel, взимате книжки и се качвате на Ферари. Ще можете ли да удържите тази кола? Ами ако плащам по 300 евро, каквито санкции се налагат безпрекословно всеки път, вероятно на третите 300 евро ще се замисля. Проблема е, че тук се плаща не за санкции. Обикновено корупционните модели трябва да бъдат справени и за това и съдебната реформа, която дава и по-бързото правосъдие. Защо няма санкции? Защо са пренебрежимо малко на фона на нарушенията? Защо никой не кара с 50 на много места, където знака казва 50, на много места, където знака пише до 80? Вашия анализ, защо в други държави се спазват правилата? Има примери за много хулиганско шофиране, което в рамките на години е преобразовано цялото общество. Първо, менталитета им е сменен. Точно така. Свързано е с менталитет, но знаете ли какво е свързано? Свързано е и с агресивно шофиране. Представете, че вие шофирате и някой ви засече. Когато има такава агресия на пътя, хората също стават агресивни. Всъщност тази агресия на пътя се предава. И в България, свързаното с дупките, с лошата инфраструктура, хората са напрегнати. Аз, когато излизам да шофирам със семейството, не се притеснявам, че аз няма да спазвам правилата. Винаги се притеснявам от хората срещу мене, които шофират, дали по някакъв начин те няма да нарушат правилата и по този начин да стана участник в ПТП. Правилно ли помня, че от 1 милион, половин милион бяха несъбраните глоби? Или си бяха 1 милион несъбраните изобщо? Не, има много несъбрани глоби, но последните няколко години събраността се е дигнала. Проблемът колко? Е, че говорим за... Имам пред, бяха събрани над 20 милиона за 3 или 4 години от санкции. Вие говорите за фишовете, които бяха. Точно така. Ще ви излъжа, мисля, че имаше около... Да, половината от глобените не си плащаха глобите. Точно така. Можеха да не си ги платят, защото никой не ги притиска. В момента, да, знаете, с предложенията, които са, например, когато спрат един автомобил, могат да проверят и всички, които са в автомобила, но не шофират в този момент, просто да проверят дали имат фишове за връчване. Аз мисля, че това лесно може да се реши, защото когато използваш услугите на държавата, може да се използва този механизъм, просто да ти връчат фишовете, които си направил. Но знаете ли как ще убиеме като цяло високата скорост? Защото и ниската убива, но и високата най-вече убива в България. Когато въведеме средната скорост. Защо? Ето ви пример. Имаме една магистрала изцяло изградена за всеобщ европейски, а и на Балканите, срам. 360 км е до Бургас. Да. Защо няма 36 камери през 10 км, които да изчисляват и скоростта, с която се минава, и като са 10 камери, да се изчислява между отделните 10 км средната скорост. В момента знаете какво става с стационарните камери. Бързо се научават и когато я наближите, намаляте.
подминавате, натискате гъста. Затова няма нужда от стационарни камери. Ако има средна скорост и знаеш, че от отсечка А до отсечка Б, например, продължение на 50 км, при ограничение 140, средната скорост е била 180. Защо го няма това според вас? Не е толкова скъпо като... Не е скъпо. Имаме и камерите, между другото. Въпросът е в законодателството. То беше вкарано в законодателството, ако не се лъжа, в 44-то народно събрание, но тогава беше отхвърлено и ГЕРБ не подкрепиха тази подправка. Но аз мисля, че отново трябва да се придвижиме към средната скорост, защото при нея няма как, имаш две точки. Разбира се, винаги някой може да спре, да пие едно кафе и по този начин да му се убие. Но джигитите рядко спират за кафе. Те искат от точка А до точка Б да стигнат максимално бързо. Разбирам ви, напълно съм съгласен, само че го слушам от около 10 години. И понеже отдавна водя сутрешен блок, този разговор съм го водил с много други преди вас. Обаче не се случва това. Защото го няма в закона. Аз се надявам да... Нали разбирате, за да влезе едно законодателство, трябва да имате мнозинство. Ето сега тези предложения, за които ви казвам за новите водачи, не бяха подкрепени от Транспортна комисия. И сега ще дойдат в зала. Аз се надявам да размислят... От кого не бяха подкрепени? Не бяха, за съжаление, бяха подкрепени само Продължаваме промяната Демократична България. Нито ГЕРБ, нито БСП, нито ДПС, нито Възраждане подкрепиха тези предложения. И винаги... За водачите от 22 до 6 сутринта. За новите водачи, за мощните, за точките, които са. И това е на база на статистика. Ако статистиката ти казва, че 25% от 13% на нови водачи общо се дига в този диапазон 25% от нарушенията, при една промяна, ако спасиме млади човешки животи, аз мисля, че заслужава. Все пак това със средната скорост, само за магистралите ли го мислите? Понеже голямата смъртност в България е на всички останали пътища. Не, ще бъде между точка А и точка Б, използвайки камери за видеонаблюдение. Дайте пример. Представете си, че пътувате в посока... Русе-Търново, да речем. Да. Какво? Залагате всъщност, знаете, ако няма движение, което е временно установено, се знае какви са ограниченията по цяла една отсечка, да кажем от 80 км. Изчислява се и, например, се казва, че средната скорост, ако спазвате всички ограничения, извинявайте, е 72 км. За да стигнете от тази точка така до другата, която е 80 км участък. Ако ви засекат всъщност да нарушите тези 72 и стигнете за 95 км, това значи, че вие по времето на тази отсечка в някакъв момент сте нарушили някое от ограниченията. И всъщност при тази средна скорост няма как да се изложи. Това ще е основанието за налагане на санкция. А това ще бъде ли автоматизиран процес, който абсолютно всяко едно превозно средство да засече? Точно така. Или ще има субективна преценка, ако имам приятел и познат в КАТ, имало е такива случаи, да ми маха на мен нарушението, пък да го налага на вас. Ами, знаете ли, аз за това имам резерви, ще ви кажа... Автоматизирано ли ще бъде? Народните представители от ГЕРБ, СДС са внесли един закон, общините да почнат да събират глобите. Моето притеснение е там, че когато в общината някой отговаря, в по-малките градчета и общини всички се познават. И всъщност може да се получи това, да се кажа, това е снаха ми. Нали? И да се получи този елемент. Да. Затова, за мен, ако има електронна автоматизирана система и автоматично се издава тези електронни фишове, това ще работи. В момента подобряваме и самото връчване и когато започнеш да си плаща санкциите, тогава ще се замислиш. Но трябва да се насочиме и към обучението, школите, които обучават. Всъщност, дали, извиняйте, няма школи убийци. Представете ли си, ако направим една анализ, ако 500 загинали или тежки ПТП-та участниците, се окаже, че 2 или 3 школи произвеждат повечето от тези шофьори. Да, само взимат парите, без да карате на магистрала, без да карате вечер, без да минете през всички компоненти, които трябва да минат. Разбирам ви. Изтича ни времето. Моля ви накрая, ако имате коментар по тема, която виждам, че е някакъв ад на калотина, 10 км
опашка за влизане от Сърбия към България. Хората казват, такова нещо абсолютно никъде няма по европейски граници, дори такива, които не са в Шенген и не се преминава директно. Една туркиня каза вчера в новините, че 10 часа чака на нашата граница. В регионалната комисия сте, не знам дали имате отношение, но това е някакво безобразие. Аз съм и в транспортна комисия и в регионална комисия. Как е възможно 10 часа да чакаш, за да влезеш на територията на европейска държава? Няма такава. Друга. Съгласен съм. Въпросът трябва да се провери в момента дали не е имал някакъв проблем. Но сега знаете, че всички гастарбайтери се връщат Всяка година ще връщат. Между другото, за това лятото имаме толкова много, обикновено юни, юли и август са най-тежките ПТП-та и най-много ПТП-та. Те минават през цяла Европа. Само на нашата граница е 10 часа случаи за чакане. Само тук е така. Сигурен съм, че може да се провери, да се види какъв е проблема, но трябва да се реши това, защото тази пропускливост е много важно. Ето за това, между другото, беше важно и получихме сигнал за влизането положителен в Шенген. Нали разбирате, че ако влеземе в Шенген, гръцката граница ще изчезне. Да, всъщност, ние до Гърция ще пътуваме без такива проблеми. Същото ще е към Румъния, защото това са европейски държави. И затова това е една от нашите важни политики, за които се бориме да се случат до края на годината. 10 часа да влезеш в държава, това означава, че едно ти е затворена граница. Аз съм чакал 6 часа на гръцката граница, за да отида на море. На кулата. Да. Така че, когато има голямо търсене, може да се получи това. Мисля, че е някакъв проблем, който е свързан с момента с лятото. Имало ремонт, но 3 месеца ще продължи това. Съгласен съм, че абсолютно не е приемливо и трябва да се намери начин да се отпуши този казус. Благодаря ви, ще говорим още по тези теми и аз се надявам, ако нещо депутатите приемат, да има кой да го прилага. Само да ви кажа, имаме наказателен кодекс, свързан с пътното убийство. С тежки ефективни присъди, който той вече е влезал, трябва да влезе в зала сега. Да видим. Благодаря ви много за разговора. Настимир Ананиев ни беше на гости след малко. Продължаваме по един сигнал. Всъщност да видим какво следва в предаването. Вътре го има и това, което щях да ви кажа.